Здравейте, аз се казвам Ванеса Цекова и работя в Духовно недвижими имоти. Днес искам да ви представя един изключително просторен мезонет, който се намира в западната част на квартал Манастирски бивар. Той е разположен на 5 и 6 етаж в 6 етажна сграда в затворен комплекс. Има два входа с достъп по две отделни стълбища. Основният вход е оборудван с видеосистема за наблюдение. Чистата площ на жилището е 353 квадратни метра. Първото ниво се състои от входно антре, към което има достъп до самостоятелен кабинет, просторна всекидневна с обособена кухня, по-малка кухня, малка стая, два отделни санитарни възела, килер и прекрасна тераса с южно изложение. Второто ниво на мезонета се състои от две просторни спални, стая обособена като фитнес, перално помещение и баня. Към спанята, която се намираме в момента, има огромен дрешник, като също така разполага и със собствен спа център, състоящ се от сауна, парна баня и джакузи. Това, което прави жилището толкова уникално, е прецизността и детайлите, с които то е проектирано и обзаведено. Тялото е с южно изложение и, както може да видите сами, има прекрасна гледка към Витоша. Ако търсите простор, уют и качество, заповядайте и вижте този уникален мезонет. Свържете се с мен!